А сега следва авторско изпълнение на стихотворенията, които е подготвила нашата колежка Райна Минкова. Заповядай, Райна. Думите нетленни, красивите думи са истинско злато. Колко хубост крият в себе си те, обичливи, разискрени, изпълват ни с радост, с любов те изпълват самотно сърце. Думите силни са, от мълния по-ярки, събрали в същността си обич, топлота, светлина разпръскват, прегради преминават със своето слово, със своя светлина. Думите, осмисляме с тях своето бъдеще, мечтите си жарки, копнежи дела, рисуваме образи от картини по-пищни и в свои искрени стихове ги възпяваме. Думите, вълни са над води огромни, слънце над хоризонта ведър и чист, хубост на живота, негов ореол са, те са за човека на сокол очи, те го укрилят, те са му съдници. Думите, тези божествени същества, които са вечни, нетленни в душите ни, които осмислят и извисяват света.